Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона, слушате го и по радио новините сега. Аз съм Георги Коритаров. Професор Захари Захариев е мой гост. Този път в качеството му на член на Националния съвет на БСП. Защото в БСП възникна един нетипичен проблем, поне от моя гледна точка е много неприятен и много необичаен за партия, която е родила в исторически, в творчески, журналистически смисъл личност като тази на големия публицист и журналист, социалист и преди всичко демократ Стефан Продев, човек, който когато бе главен редактор на вестник Дума, не просто отстояваше принципите на свободата на словото, но той даваше трибуна на най-върлите идейни опоненти на БСП да разгръщат свои критични виждания за политиката на тази партия, за да може по този начин социалистическата публика да бъде възпитавана в най-високите демократични стандарти. Продев беше човекът, който влезе в много остър конфликт с ръководството на БСП по времето на Жан Виденов, тъй като отстояваше свои различни възгледи към политиката на Жан Виденов. И никой презум не мина на нито един от членовете на ръководството на БСП да предприеме някакви брутални наказателни мерки срещу Продев, камо ли да му бъде образувано дело. Дело с аргументи, например, че Жан Виденов не може да спи от притеснение и че ходи изнемощял по улиците заради това, че Стефан Продев е дал трибуна на критични статии срещу него. Това, което Корнелия Нинова и нейния заместник Кирил Добрев са направили с делата, които са повели срещу Поглед Инфо, е нещо, което е може да бъде определено само с една дума – срам. А с още една дума – позор. И се получава срам и позор за днешното ръководство на БСП. Но професор Захариев е човек, който помни периода на Продев и сега, разбира се, е с активна роля. Неудобно ли се чувствате от това, което става? Аз в личностен план ни най-малко не се чувствам, защото винаги съм имал своето критично отношение към най-вече политическите действия и идеологическите мотиви до голяма степен на сегашното ръководство. Но това е, разбира се, друга тема. От друга страна обаче, разбира се, чувствам безкрайно неудобство, че БСП все пак чрез своите първи ръководители излиза на общественото поприще именно по този начин, като не като хранител на свободното слово, каквато винаги се опитвала да бъде и до голяма степен да се представя, нали? Не винаги успявала, за жалост, да бъде или формално е била. Успоредно с това, разбира се, да се изяви едва ли не като точно партията, която отстоява диктаторския, фелдфебелския подход в политиката и в обществено-политическия живот, което е в, бих казал, крещящо разминаване с онова, което е записано и в нейния устав, с онова, което сме приели и сме записали и в нейната програма, и въобще с онова, което би трябвало да бъде левицата като цяло. Не говоря дори само за социалистическата левица, въобще цялата левица. Просто, действително, за мене беше шок, когато научих, че има подобен позорен факт. Да не говорим, разбира се, на страна с тези смехотворни мотиви, които са написани, както се вижда по почерка, от един и същи адвокат, защото се оказа, че симптомите така на тежката криза, която изживяват двамата наши ръководители, са много сходни. Значи, явно става дума за едно и също заболяване. Но според мен това заболяване трябва да се търси не в
сферата на нервопатологията, а трябва да се свири, да се търси по-скоро в политикопатологията, нали, на мисленето на някои хора. Има ли все пак направление за много сериозен поглед към това, което иначе е безумно? Такова, което да го обяснява с сериозни аргументи. Например, Поглед Инфо е ляво издание, влиятелно в рамките на левия електорат, и неговите критични материали наистина биха създали разколебаване в твърдите избиратели на БСП, което да е повод някой да е дал изключително подвеждащия съвет на лидери на БСП да предприемат силови действия, за да могат да убедят твърдия си електорат чрез тази мощна съдебна атака, че всъщност правото е на страната на Корнелия Нинова и съответно на Кирил Добрев. Едва ли, аз мисля, че мотивите, нали, са малко по-различни. Значи, първото, което бих добавил към това, което вече вие казахте, е, че Поглед Инфо, между другото, е дълбоко свързан като сайт и най-вече Румен Петков в личностен план с така нареченото ляво крило в БСП. Лява партия, която има ляво крило, така. Нищо не е стъсно. Тоест, удара тук не е само към Поглед Инфо, а към лявото не е само крило. Към Румен Петков, според мене, а това е, между другото, Към Янаки Стоилов. Към Янаки Стоилов, към лявото крило, и въобще бих казал, че това е удар, който цели да демонстрира от една страна сила, от друга страна, разбира се, да демонстрира също, че ние, отварям две точки, ние няма да се спреме пред нищо, пред хора, които се опитват да компрометират нашето ръководство и които се опитват да внасят дисонанси в задружния хор на общото ни мислене и общите ни политически действия. Удивителна обаче, и затваряне на кавичките. Да, обаче това всъщност отваря, аз не знам те дали не си дават сметка, или пък ако си дават сметка, тогава означава, че аз греша, но такъв скандал носи потенциала за консолидация на не просто лявото крило, но и на демократично мислещи, ако има такива социалисти. Има много, разбира се. В мащаб и с енергия, която наистина е в състояние, защото защита на свободата на словото е достатъчен аргумент да бъде свален лидер на тази партия. Аз лично бих отишъл дори и по-далеко, че това, което се случва с този съдебен иск, практически е логично до развитие на цялостното отношение на сегашното ръководство. Нека да не обобщаваме, а най-конкретно да говорим, нали, за председателя и неговия и нейния заместник, или неговия заместник като председател, на постоянно дистанциране от интелигенцията и на първо място, разбира се, от художествено-творческата интелигенция. Тя все повече и повече губи почва, губи подкрепа в лицето на БСП и, разбира се, по напълно естествен начин, тя все повече и повече ще се дистанцира от БСП, което е пагубно за тази партия, защото именно художествено-творческата интелигенция, именно интелектуалното начало е, бих казал, маята, закваската въобще на социалистическото движение в България от неговото възникване до наши дни. И не беше случайен, между другото, факта, че Тодор Живков се плашеше не толкова от армията или евентуално от службите за сигурност, а се плашеше точно от художествено-творческата интелигенция. И плашейки се обаче я приобщаваше. Точно така. И, между другото, се опитваше под всяква форма и начин да я не да я дисциплинира, а бих казал, ще ме извините за грубата дума, да я купува, да я приобщава, да е гаделичка. Сега тук за чест на лява интелигенция видях реакции на хора, които са автори на Поглед Инфо, професор Нако Стефанов, други хора също така, Людмил Георгиев,
с една убийствена ирония към ръководството на БСП и към този безумен акт и с една принципна подкрепа за правото на сайта на собствена така журналистическа позиция. Само че това са отделни единици. Ще има ли организирана, как да кажа, интелигенцията не може да бъде обхващана с някакви строги организационни формули, но очаквате ли вълна от подкрепа на лява интелигенция към поглед им? Аз лично мисля, че такава подкрепа ще има, въпреки че веднага трябва да заявя, че аз не съм един от авторите на Поглед Инфо. Да, нещо повече, няма значение. Нито пък аз, но въпреки това сайтовете, заставам за тях. Четох и това, което нали, вие сте казали в защита на Поглед Инфо и на Румен Петков в частност. И там особено ми хареса това, че се позовавате на една мисъл, без да казвате обаче кой е нейният автор. А нейният автор, между другото, се казва Роза Люксембург. Роза Люксембург, човекът, който е неформалният лидер точно на лявото криво в германската социал-демокрация. Роза Люксембург е тази, която след това става учредител с Карл Либкнехт, става учредител на германската комунистическа партия. Роза Люксембург е тая, която загина на барикадите в Берлин от шпицкомандите на Носки. Но казвам го това нещо не случайно, защото нима ние можем, между другото, да тръгнем в нашата партия по същия начин, по който точно онези десни социал-демократи на времето тръгнаха срещу лявото мислене в Германия и левите политически действия и да изолираме партията още повече, не само от центъра, не само от широки обществени слоеве, но да я изолираме и там, където е нейната от слоеве, от там, където е нейната естествена родина, а именно българската левица. Това е пагубно за БСП. Ето защо, връщайки се към вашия въпрос, искам да кажа, аз съм дълбоко убеден, че реакцията първа ще има. И разбира се, съм убеден най-малкото, че този въпрос ще бъде поставен, включително с искане за разглеждане като точка в дневния ред, при следващия пленум на Националния съвет на БСП. Шегувате ли се? Кой ще го постави? Еми, ето аз ви казвам, че ще го поставите. Естествено, че ще го поставя. А как? Ами това е, между другото, много похвално, защото дискусия трябва да има. Трябва да има дискусия. Аз не съм съгласен, например, с много от тезите на Румен Петков в частност или на някои от авторите, нали, които пишат в Поглед Инфо. Но, между другото, Поглед Инфо е една от свободните територии, от малкото реално свободни територии в медийното пространство на България. А пък да не говорим още повече, че от тези територии, които устояват все пак точно леви идеи, ляво мислене. И не на последно място. Поглед Инфо не случайно носи името Поглед, защото този сайт съществува благодарение на подкрепата, нали, и бих казал диригираните права от страна на Съюза на българските журналисти. Тук е начинът, ние отиваме фактически по-далеко. Ние отиваме и в, към един индиректен удар към именно СБЖ. Да не говорим другото. Защо се поставя иск, примерно, не за символичните, примерно 5 лева или 2 лева. Айде, ако го така го бяха поставили, нали? Да. Аз бих казал, ами, тук е вече въпрос, действително, на морал. Да. Второто нещо, не бих написал, разбира се, тези безумни основания, в които търся, нали, този иск, които са написани от техния адвокат, който явно има много така добра, бих казал направо, развинтена фантазия, но как те са си поставили подписите? Това е вече друга тема. И това говори за тяхното собствено ниво, нали, под подобно писание. Но, другото бих казал, въпросът е друг, че защо се иска такава огромна сума? За да ги унищожат финансово и икономически. Между другото, тях да ги унищожат, но това е индиректен също удар по Съюза на българските журналисти. Да, така е. И всъщност това доказва и още нещо, което колегата Антон Тодоров тук от месеци развива с документи. Размера 120 или 100 хиляди лева нищо не означава очевидно за хора, които са участвали в процеси, свързани с много повече пари и очевидно от някъде ги имат, защото за тая сума
ти трябва да вложиш определен процент, за да направиш 3% иск. Да иска. 3%. Трябва да сложиш процент. Тези пари лични ли са или са от партийни каси? Това е много интересен въпрос. Това е също въпрос. Много любопитен въпрос, на който за жалост аз нямам отговор. Поставете го на Национален съвет. Естествено. Другото, което е много важно. Тази криза е достатъчен повод главните редактори на леви издания като Земя и като Дума да хвърлят оставки в знак на протест или да изразят позиция на журналистическа лява солидарност. Абсолютно. Ще стане ли това? Значи това е именно следващата ми почуда, след, разбира се, сблъска ми с този факт, печален факт. Защо до този момент няма никаква реакция от страна именно на левите издания, на левите, така наречените леви медии, които излизат, нали, пред Народния театър за Деня на свободното слово, отстояват идеите на свободния печат, който е много хубаво, много правилно. Партията, между другото, БСП има редица документи, в които, програмни документи, в които е записала своите цели в тази област. Но защо не реагират на този конкретен случай? И отговор, разбира се, той е за жалост, той е тъжен отговор, но той се налага от само себе си. Защото и двете медии са в дълбока, дълбока финансова зависимост от БСП. Разбира се, тук бих отишъл и по-далеко, че една модерна лява партия, за която говорихме на времето и за която пишехме на времето и за която все по-рядко се спомняме като цел, която беше поставена от Александър Лилов и която тогава получи подкрепата, между другото, на огромното большинство в БСП. БСП продължава да държи двете издания на своите най-вече ясли. Имам предвид, значи, торбата с зоб, която ти се връзва, за да не хвърляш къчове. Най-нормалното и най-естественото, както това е в много други страни, между другото, с силни социал-демократически движения, е тези печатни издания да бъдат независими. Нека да бъдат леви, нека да бъдат с социалистическа ориентация, но те трябва да бъдат независими. И трябва да се направи всичко възможно да им се помогне да се утвърдят на медийния пазар, да стъпят здраво на медийния пазар и, разбира се, по този начин да се умяват, да отстояват и своето критично, дистанционно право, нали, по отношение и на самата БСП и на негативни процеси, които се развиват в нея. Защото краха на БСП, между другото, това е, ще бъде и крахът въобще на лявото в България. Аз не искам така да бъда лош пророк, но още преди някъде около 7-8 години, 10 години всъщност вече станаха, това съм го казал, че ние не бива да се радваме за това, което се развива и което се развива в дясното пространство, защото нещата се развиват. Точно така, ние упорито вървиме в същия процес да се развие в лявото пространство. И, за жалост, сегашното ръководство с подобни действия, с все по-честите изяви на елементарен политически популизъм също, фактически работи в тази посока. Един от идейните корени на лявото въобще в света е Маркс. Да не кажа основния корен. Как, разбира се. В петък, 5 май, в събота всъщност, да, 5 май, се отбелязват 200 години от рождението на Маркс. БСП като партия официално ще отбележи ли това с някакво събитие? За жалост, до този момент абсолютно нищо конкретно не се предвижда по отношение на БСП, именно като партия цялостно. Като партия говоря. Но прави чест на Софийската градска партийна организация, на дискусионния клуб Политика 21, заедно с професор Мизов, с други колеги, които са от научните центрове на БСП, че успяхме да подготвиме една кръгла маса, която ще се проведе утре от 10 часа в Руския културно-информационен център. Разбира се, тук е логичният въпрос, защо в Руския културно-информационен център, а не на Позитано, но това е, разбира се, друга тема.
Но това е също въпрос, ама по който трябва ги, защо? Не, сериозно, това е учудващо. Не съм все още задал този въпрос, но те първо ще го задавам. Така, Позитано 20, знаят ли кой е Маркс? Ами, аз не съм убеден, че болшинството от хората, които, като говорим за Позитано, разбира се, нямам предвид... Апарата говоря. Апарата знаят, защото там има много хора, които са, между другото, от по-старото поколение, да, от моето поколение включително, които знаят. Но много се съмнявам за много от лидерите, дали знаят кой е Маркс и защо трябва да бъде отбелязана тази 200 годишнина, особено когато тя се превръща в централно събитие на философите, на социолозите, на политикономистите от цял свят и тепърва предстоят изключително авторитетни, широки международни срещи по тази тема в Пекин, в Лондон, в Париж и така нататък. Официален Китай прави подарък на Триер с огромна статуя на Маркс. Тя ще бъде поставена. Светът говори, защото и свиква световен, и свиква световен философски конгрес по този повод. Да. Ами, хубаво е да се знае от лидерите на БСП и какво означава свобода на словото и как се защитава наистина. И разбира се, доколкото е посилно, да знаете и кой е Маркс. Благодаря на професор Захари Захариев. Наистина, бъдете достатъчно неотстъпчив, поставете въпроса за свободата на словото, защото БСП трябва да има тази дискусия. Аз съм убеден, че няма да бъда сам. Сигурно, сигурно. Благодаря ви, това беше всичко за тази част от Свободна зона с участието на професор Захари Захариев. След малко новини по телевизия Европа и радионовините сега и след това отиваме към друг тип разговор.